Къщата на Кей е неподходяща за нея. Тя задържа вещите си, въпреки че рушат къщата й, здравето й и отношенията й с най-скъпите й хора. Вещоманията е да събираш неща и да не ги изхвърляш до толкова, че не можеш да използваш къщата си по предназначение. Ние сме в спалнята ти и виждам, че е затрупана от книги и не можеш да се движиш свободно. Да. И явно това е случаят в цялата къща. Защо се случва това? Оставих да ме погълнат. Нещата се влошиха и щом това се случи, беше по-лесно да ги оставя да се влошават, вместо да ги оправя. Идва ти в повече. Стана неконтролируемо. И всичко излезе от релси. Какво чувстваш в момента? Отвращение към себе си. Че се стигна до тук. Не съм доволна от себе си, откакто къщата е такава. Да. И това значи, че имаш патологична вещомания. Вещомания има отрицателно значение. Човек, който не се грижи за себе си, за дома си, за всичко. Едно от погрешните схващания е, че вещоманите са мързеливи, а те изобщо не са. Всъщност, вещоманията изисква огромни усилия. Да държиш хората на страна, да пазиш тайна, да се катериш по купчините. Ти не си мързелива и не искаш да живееш по този начин. Нали, Кей? Да, така е. Тук сте спали ти и съпругът ти. Да. Той не би искал да живея така. Изобщо. Поддържах външния си живот, както той би искал, но личният ми живот е напълно различен от това, което той би одобрил. Той е искал да си щастлива и свободна. Едното от нещата, които ме притесняват, е, че утре започва разчистването, а тя е потиснала много чувства. И докато не стане откровена и не започне да ги изразява, няма да има напредък. Днес е ден за разчистване и екипът пристигна, за да разчисти вещите на Кей, които се трупат от близо 20 години. Но Шанън е скептична за веселото й настроение. Тя е откъсната от реалността. Сякаш не е нищо особено, а животът ми беше преобърнат. Добро утро! Благодаря ви, че дойдохте и предложихте да помогнете на Кей и дъщеря й да разчистят къщата. Ще помоля. Професионалиста по подреждането Джанин Годуин е шеф на екип от хамали и доброволци, които се съгласиха да се заемат с плашещата задача да разчистят повече от 20-годишния буклук само за 10 часа. Трябва да имаме предвид, че повечето неща трябва да се изнесат заради насекомите и случващото се в къщата. Добре, готови ли сме? Да. Добре, да започваме. Това не ни трябва. О, има хлебарки. Виж това. Има гущери и хлебарки. Пълно е с хлебарки. Има хлебарки навсякъде. Хлебарките тук са като плъхове, честно казано. Изобщо не се плашат от хора. Вижте ги. Вижте колко са големи. Това е лудница. От краката си виждам колко много буклук може да събере някой. Надявам се да разчистим първия етаж до края на деня, за да изкараме буклука и да стигнем до основните неща. Може би много малко от мебелите ще запазим. Много по-зле е, отколкото изглеждаше. О, майчице! Много ще се забавим, ако запазим всички книги. Да,
Невъзможно е. Запазвам. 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 Кей, въпросът е колко декоративни книги ти трябват. Само по 2 или 3, но тези са комплект за това. Да. А тази купчина? Тези могат да се дарят, каквото искат да ги правят. Добре, добре. От началото на разчистването преди 3 часа, Кей е била отвън цялата сутрин. За пръв път днес тя ще влезе вътре с доктор Пайк, за да види докъде са стигнали. Добре, ела. Гледах състоянието на къщата. Знам. Искам да видиш това. Хлебарките. О, да, знам. Навсякъде са. Ти живееш тук. И, Кей, искам да ти обърна внимание и на това. Да преглеждаш боклука. Не исках да го настъпя. Има си термин за това. Да. Не искам да го щупя, защото още е опаковано и все още е използваемо. Да излезем и да поговорим за това. Смятам, че Кей е привързана и живее във въображаем свят. За нея е невъзможно да види, че предметите й са разрушени от хлебарките, от праха, от времето, от това, че са газени. Забелязваш ли нещо? Влязохме, за да видиш хилядите хлебарки, които пълзят вътре. А ти пазиш компакт диска. Това беше първото, което привлече вниманието ти. Щом почистя къщата, ще си сложа стереосистемата и ще правя същото като преди. Ще си пускам музика за фон. Непрекъснато. 99,9% от населението ще погледнат и ще кажат: цялото е в хлебарки, нали? А твоят мозък, понеже е променен от вещоманията, казва: запази това. Само наблюдавам. Моята работа е да ти посоча, че нещо не е наред в картинката. Кей е безразлична към вещоманията си и е трудно да разбере, че това е шокиращо за останалите. Камиона, хайде! Но когато изнасят слоевете боклуци, се разкрива друго последствие от трупането им. Миризмата, която се усеща, я нямаше преди да изнесат всичко. Да, миришеше, но не толкова зле. Да, това мирише. О, да. Това е. Течнена мръсотия, хора. Ужасно е. Остава. Не. Когато гледах вещите да излизат от къщата в кашони и кофи за смет, отчувствах облегчение. Еха, изглежда чисто нова. Защото исках да се направи. Трябваше да се махнат. А мама не даваше признаци, че осъзнава, че е толкова зле. Но нещата се влошават още повече, когато правят шокиращо откритие в спалнята на Кей. Първо искам да ти кажа, че се гордея с това, което правиш. А това е медноглава змия. Да, знам. Тя може да те убие. Намерихме отровна змия. Беше в нейната спалня. Можеше да я убила. Разбираш ли как се чувства Шанън? Разбирам как се чувства. Тя е разстроена, че в спалнята ми има мумифицирана мъртва змия. Старая се да бъда в безопасност. Не съм позволила доброволно да влязат змии вкъщи. Добре. Обикновено хората се защитават, ако се чувстват виновни.
Помисли върху това. Не знам защо съм виновна и трябва да се чувствам виновна за това, че в къщата е влязла котка с змия, която не съм забелязала и спряла да не влезе. Въпросът не е в котката, а в това, че всичко е било заровено толкова отдавна, че в къщата не си забелязала да се промъква змия и миризмата от гниещия и труп. Важното е, че това не бива да се случва. Много неща в къщата могат да я убият, но тук с едно охапване си загазил. Вещомания погребани живи. Пълното разчистване е към своя край. И скъпо струващите последствия от вещоманията на Кей лъсват. Щом изкараха повърхностните слоеве буклук, се видя колко е опустошителна вещоманията. Повредите по конструкцията на къщата са големи, особено на пода. Но когато екипът се обръща към Кей относно нова пречка, се разкрива поредният проблем. Бях купила билети за сезона за симфоничния оркестър тази година. Попитаха ме, защо не използваш парите, за да поправиш пода. Колко струват билетите? $1250 за Хюстънския оркестър. Кой поставя оркестъра или любимо занимание преди важните неща? Ти ще изгубиш къщата, а симфоничният оркестър е по-важен. Безумие. Знам, че обичаш класическа музика. Тя ти действа добре. Но това е доказателство, че здравето ти е по-важно. Не ми пука за нищо друго. Тя се интересува само от това, което тя иска. Явно духовното и емоционалното ми здраве са по-важни от телесното ми здраве. Така мисля. Според мен цялата къща говори за невероятни емоционални проблеми. Ти трупаш вещи, защото поставяш предметите над личното си добруване. Ето там е проблемът. Трябва да се уверя, че ти казваме много ясно, че това е вещомания и тя се влошава все повече, докато не изгубиш пода си, къщата си и близките си. Да се откажа от тях, защото някой друг ми казва. Ако бях помислила и... Кей, никой не ти казва, просто подът ти се разпада, хладилникът ти отказва. Добре, предавам се. Ние не те караме. Ще продам билетите за концерта. Но няма да съм доволна. Ще ви послушам, но... Болезнено е, трудно е. Ще изляза, плаче ми се. Тя е във въображаемия си свят. Когато погледне реалността, се срамува и се чувства нещастна. За съжаление, единственият, който може да промени това поведение, е вещоманът. Преди 3 месеца Кей излезе и рязко прекъсна почистването. От тогава тя не е виждала дъщеря си Шанън, но днес Шанън ще се върне в дома на майка си и не знае какво ще завари. През последните месеци подреждах къщата. Преди просто не виждах буклука. Просто не го забелязвах. Не казвах на околните, но се срамувах от състоянието на къщата и ми беше много неудобно. Здравей! Как си? Добре. Липсваш ни? Да, и Миси и Шанън ще останат доволни от стореното от мен. Еха, мамо, коридорът е чудесен. Много добре. Какво мислите? Нов хладилник? Хладилник? Не е мръсен. Кухнята изглежда много, много по-добре. Чиста е. Плотовете са чисти. Повърхностите са използваеми. Подът се вижда. Красота. Напълно различна е. Като чисто нова.
Родителите винаги се гордеят с децата си. Приятно е и детето да се гордее с родителя си. Изглежда чудесно. Да. Най-после петлите са навън. Не са изхвърлени, но ги подредих. Минаваме от тук, без да стъпваме на кутийки. Еха, мамо. Дарих дивана и телевизора. Сега нямам телевизор. И извадих петлите. Миналия път всичко беше в буклуци, кутийки, предмети. Сега прилича на хол. Положих усилия, но напредвам. Как си? Страхотно. Къщата е използваема. Съпругът ми щеше много да се гордее. Ако той беше жив, изобщо нямаше да се стигне до тук. Но, ако ме гледа от там, където е, ще е много щастлив и горд с постигнатото от мен. Първата цел е да се уверим, че къщата не е под възбрана и тя следи банката да се погрижи за това. Тя се нуждае от бойлер и има идея откъде да го вземе. Кара едно по едно, докато е готова. Всичко се получи отлично. Наистина отлично. Невероятно е колко е чисто. Сега виждам светлина в края на тунела. Дано тя продължава все така. Време е за ново начало. Готова съм за това. Да. Дай прегръдка. Да. Обичам те. И аз вас. И двете ви.